Пичове, ние сме от F-Society компания и днес ще ви покажем как вие може да си създадете лесничко и бързичко един вирус, от който всеки може да се страхува да го отвори. Съответно вируса представлява изключване на самия компютър, когато го отворят. Жертвата втегли самият Discord бат файл. След като го отвори, той получава пълните права да може да си го управлява. Като го отвори, автоматично компютъра му ще изпише shutdown или изключване, ако е на български. Та и нека да започваме. Видеото ще е малко късичко, но нищо. За целта, хора, влизаме в Notepad. Изчакаме да ни зареди. На вас ще ви зареди по-бързо, на мен бавничко, защото съм с мега стар компютър. И тук започвате вече да пишете кода. Кода Edge Off. След това пишете, давате две надолу color A, Echo, Hero do you want a frame chorus. Пишете това и съответно правите едно такова. Пишете това. Затваряте скобите. След това пишете ето този код, друг, давате Enter. От тук вече започвате да пишете съответно кода, с който искате да се изпълнява командата. Като чакайте малко. Пишете това. След това пишем също, но този път ще е за No thanks. Пишете същия код, но този път пишете ето това. Слагате пак процент, input, процент, равничко, две равни. След което давате надолу и пишете двуточен nitro. И от тук вече почте да пишете кода, който да се изпълнява като се пусне. Пишете този код, пишете pause, exit. Съответно имаме и още две за довършване. Пишете код height. Тук пишем wow. След това пишем също това. Пишем timeout 3 и съответно командата, която ще се извърши след този таймаут, който му набарахме. След това цъкате на файл или да, файл е на български. Цъкате Save As и съответно тук пишем този код, ето този цялостния
ще бъде като цяло ще бъде в описанието, за да не се мъчите вие да си го пишете и да правите живо чудо като цяло. Може да ни последвате в социалните мрежи и като цяло ще оставим долу целият код, целият source код. И вие оттам си го копирате, вместо да го пишете. Абонирайте се за нас, защото скоро ни очакват и още много хакове. Като цяло още много нитро вируси. Соцети е тук. Бай-бай от нас.